Скачай, айде! Скри се под моста, айде. Къде изчезна това? Мале. Си скочи ли? Скачала ли? Няма да е лесно. Гледай страни! Само там, там. Там, гледай там. Но то не гледам там, Как чувството? Много яко. Аз съм Здраво не мога. Да. За първи път ли скачаш? Да, за първи път. Си горе на парапета? Не скачаш. Колко по-бързо скочиш, толкова по-готино. Абе малко е страшничко, обаче ако изскочиш веднага ставаш. Не е толкова. Това ще съм много страх, да паникьота ще изскочиш нагоре. Вятъра го дишава другата посока. А той какво трябва да направи с това? Трябва да го закачим една такова... Едно нещо да се накопчава там за коланец. За да могат да издърпаш, защото с това въжета издърпват нагоре.